Двойно се радвам, че за пореден път ще говорим за книга на нашия скъп приятел Любомир Халачев, когото вие добре познавате от години наред и който също, така да се каже, вгражда своята духовна аура в идеята на АБВ. Леко се жертва за политиката, млад човек, наивен, има още време да загуби своите илюзии, но от друга страна пък ние все пак трябва да привличаме и талантливи хора в политиката. Не може да оставим само на плебеите и простаците, както казва мой приятел Лъчо, да властват, да безчинстват на политическата сцена. Извън тия шеги, днес сме се събрали за премиера на една нова книга на Халачев. Всички вие, може би, я знаете отдавна. Защо отдавна? Защото текстовете на тази книга излизаха почти цяла година в различни медии. Сайтове, вестници, електронни сайтове, списания. Заглавието е провокативно и е много, според мен, точно за новото време. Вие как мислите? Лайтмотива на книгата е: вие, обществото, как мислите, че се развиваме днес? И авторът ни предлага към 20 на текста, които са между есе, филипика, фрагмент, статия, фейлетон, с най-остри социални рефлексии заредени текстове. Сякаш той всеки ден или през ден напипва пулса на обществото, главната тема, бравурната реакция на една или друга ситуация или събитие или личност и ражда тези текстове. Те са впечатляващи, повечето от вас са ги чели в медиите, завладяващи заради краткостта и ефекта на отношенията си. От друга страна, те са написани с един прелестен стил, лек, лежерен, закачлив. Халачев е майстор на стила. Вие познавате и доста предишни негови книги. Само ще спомена книгата му с повести "Любов по време на студената война", където имаше една много драматична повест. Тази книга излезе преди 15 години. После имаше книги с ловни разкази, според мен, след Дончо Цончев, Йордан Радичков и Емилиан Станев, най-добрия майстор на ловните разкази. Това го даже беше жив Дончо Цончев, той го потвърди. "Разкази за лисицата", феноменална книга, която имахме честта да издадем. После имаше няколко книги с публицистика, подобни на тази. "Шапката на Ниночка", "10 неща, които обещам никога няма да направя". Това са къси, като изстрели и остри фрагменти, които напипват не само социалния пулс, но дразнят социалния рефлекс на нашето общество. И тук ми се иска да дам акцента върху тази книга. Всички вие знаете, че Иван Петрович Павлов, великият физиолог, е измислил, създал, изобретил, открил условния рефлекс. При 3 светвания на лампата или 3 електрически импулса, морското свинче или там мишката получава условен рефлекс. Има храна, няма храна. Има опасност, няма опасност. Аз се питам, 30 години, защо българското общество няма условен социален рефлекс? Същото се пита и нашия автор в тази книга. Това е, уважаеми
госпожи и господа, скъпи приятели и присъстващи, поразително. Защо ние като общество 35 години вече не можем да създадем условен рефлекс за злото и за доброто? Нямам отговор. Халачев дава някакви отговори. Може би той е по-прав. Прочетете книгата, ще ги разберете. Но те са повече, даже не отговори, а тревожни въпроси. Затова силата на тая книга, а вие как мислите, и това е мотива, а вие, а ние като общество, как мислим? Трябва ли да мълчим? До кога да мълчим? По какъв начин да мълчим? Как да се съобразяваме, така да се каже, конформистки с леви и десни? Макар че всички ние знаем, че няма леви и десни вече. В Европа, в света всичко е променено, вектора е променен и думите и термините са съвсем различни. Няма нищо общо с социал-демокрацията или консерватизма на 20 и на 19 век. Но Халачев е талантлив в намирането на духовните, така да се каже, вектори и ипостаси. Той задава въпроси и леко дава някакъв коментар. Аз намирам, че в това е неговия неподражаем талант. Въобще Халачев е един от най-талантливите съвременни белетристи, публицисти, есеисти, романисти. Да припомним романа му за киното, за юношеството му в Москва, който е следвал в ГИК, който е и биографичен, но той е, така се каже, психологически роман за епохата, за духа на времето. Трябва да поощряваме такива автори като Халачев, да ги четем, защото мисля, че те са по-ценни от всички взети социал-психолози и анализатори в днешното време. Защото в техните книги и в тази конкретно се съдържа истината за бравурния, объркан, драматичен днешен политически и социален български делник. Накъде ще тръгне нашето общество? Ние не знаем, но четейки книгите на Халачев, може би леко ще се ориентираме в правилната посока. Защото, и с това завършвам, псалмопевеца Давид казва, защото Господ знае пътя на праведните, а пътя на нечестивите ще погине. Четете книгите на Халачев и ще изберете правилния път. Да чуем. Скъпи приятели, господин президент, удоволствие, разбира се, да слушаш академик Иван Границки да те хвали, просто даже аз се заслушах. Но извън това, което той каза, много хубаво говори, разбира се. Аз смятам, че аз ще продължа просто с няколко извадки от книгата, за да можем да направим и разговор. Книгата не дава никакви отговори, нито може да покаже как трябва да живеем сега или след 10 години. Но тя смятам, че учи хората да задават правилно въпроси. Известно е, че ако искаш да направиш нещо хубаво, особено става дума за лидерите, хората, които имат претенции да бъдат лидери, първо трябва да си помислиш какво искаш да направиш, да го запишеш, за да звучи хубаво и след това правилно да го кажеш на хората. Тук последните не знам колко години прави силно впечатление, че мнозинството от политиците, а също така и социолозите и политолозите, ни заливат с думи, които просто изчезват. Хората затова и са загубили вярата, защото за тези думи нищо не стои. И всъщност аз имам амбицията да подскажа на хората и затова е много важно в момента, ние разчитахме, че ще дойдат даже повече млади хора от нашите листи, за да се опитат да поговорят с всички, за които ние имаме претенцията, че са наши последователи, а и не само, да ги научим, че първо трябва да задават въпроси и второ да се научат как да ги задават.
Миналата седмица слушам, и вие сигурно сте слушали, в отговорите пред Народното събрание, си спомням кой министър беше, но ме направи впечатление, че 2 пъти този, който задава въпроси, депутата, казва: господин министър, вие не отговаряте на въпроса ми. Вие говорите по принцип. И той излиза пак, министъра отваря това, което е написал, и почва да говори с точки, с алинеи. Господин министър, отговорите на въпроса. Прост въпрос. Кога точно, ако може да кажете, ще бъде направена отсечката от 20 км между Видин и Арчар? Ама точно, ако може. В точка еди коя си ние сме направили, ние сме създали, те са създали, отговор няма. Ако вие като министър не можете да отговорите на този въпрос, кажете на кой сложен въпрос, защото това е прост въпрос, на кой сложен въпрос можете да отговорите. И ето аз за това съм започнал, за това съм написал и такова заглавие, вие как мислите, за да може, когато хората четат книгата, непрекъснато да си подсказват, че става дума за въпроси. Ето и началото. Имаме министър на правосъдието, имаме министър на вътрешните работи, имаме главен прокурор, имаме Висш съдебен съвет, има прокурорски съвет и прокурори с лилови тоги, имаме правна комисия в Народното събрание и няма кой да каже кой е виновен за това, че един човек, и не е само един, 20 години безпроблемно шета из нашата съдебна синтева, корумпира и както си иска, докато ние всички се борим с корупцията. Защо? Вие как мислите? И така нататък тези въпроси могат да продължават до безкрайност. И аз тук съм извадил няколко неща, които съм си отбелязал. Преди ние от години повтаряме, че искаме да станем членове на Шенгенското пространство. Обещаваха, казваха, нали, той е виновен, он е виновен и така нататък. Миналата, дано сега да стане, дано да не съм аз лошият пророк. Но, каква е фактологията от преди една година, година и половина? Заместник главният прокурор обвинява главният прокурор, че иска да го убие. Държавата взема мерки. Главният прокурор обвинява политическите дейци, че искат да го убият и скрива семейството си на сигурно място в приятелска, в кавички, държава. Заместникът на заместник главния прокурор иска оставката на шефа си. Същото прави и заместник главният прокурор, а самият главен прокурор иска оставката на своя заместник. Ако до тук не сте се объркали, значи имате много високо IQ. Признавам се, че ако бях на мястото на шефа на службите в така наречената приятелска държава, в която главният прокурор е скрил семейството си от ръцете на лошите български полицисти, щях първо да кажа: тези хора, българите, не трябва да се допускат в Шенген. Те вътре в страната си се гонят и стрелят като диви зайци. Какво ще правят, ако влезат при нас, не знам. А ние непрекъснато не обръщаме внимание на този страшен. А това е реален факт, вие всички го помните. А казваме, те са виновни. Уния ни не искат, те ни не искат. Вие, т.е. всичките ние много скоро забравихме, че главният прокурор, без значение кой е той, главният прокурор беше взривен с бомба. Слава Богу, оживя. Никой не попита, кой е сложил бомбата? Сложил там, дойдоха от Израел, казаха, не се разбра. Голяма работа. И никой не задава въпроси, по-напросто въпросите изчезват. Сега, преди 30 години след навършване на Втората световна война, най-страшната война до този момент в историята на човечеството, се събраха всички държави от Европа в Хелзинки, 1975 година, и подписаха така наречените Хелзински споразумения, след което започна разоръжаване, облегчаване, по време на най-тежката идеологическа криза. Даже и САЩ и Канада мисля, че подписаха споразумението. 30 години след най-тежката война, при невероятни идеологически противопоставяния. 30 години след падането на стената, след изчезването на желязна завеса, след разведряването, няма кой да каже на велики сили: дай да съберем, да уточним тези въпроси. Някой от вас може ли да ми каже колко нови държави са създадени след падането на Берлинската стена? 25. Колко? 25 в Европа. 21 в Европа. 21. При това в центъра на Европа 3 такива държави. Германия, Чехия и Словакия. За Германия си спомням, че Великобритания и Франция доста подскачаха, но накрая американците ги убедиха, че не трябва да се дърпат.
Тоест 21 нови държави и все едно, че голяма работа. Което показва, че духът на Хелзинки просто се изпари в един момент, той изчезна. А всички толкова се надявахме, толкова говори и наистина той имаше реални ползи. Беше фалшив. Не ви ли прави впечатление, че за въоръжаване страните дават по света несравнимо повече, стотици пъти повече средства, отколкото за дипломация, преговори, мирни срещи, мирни конференции и опити да се примирят враждуващите страни. Също така, за парите необходими за мирни процеси, никой не се бори в парламентите. Борбата е за увеличаване на въоръжените бюджети. А всъщност всички казват, трябва ни дипломация, къде са дипломатите? Ние ще направим нещо с дипломатите, но първо и никой не задава въпросите. Господин министър, вие се борите да дигнем бюджета за въоръжаване, а за дипломация, закритите посолства, затворените консулски служби, неуките дипломати, в кавички, които какво правят не се знае, нещастната българска външна политика, за която трябват и пари, защото хората се обучават, то си иска време. Не, нас това не ни интересува. Това е така да се каже някак си между другото. По същия начин, в същото време, сега, ние непрекъснато обясняваме, че трябва да има висока избирателна активност, че трябва да има хората всичките да гласуват, приканваме ги, защо, какво и така нататък, но те като че ли не усещат, че добре, аз ще гласувам. И след това какво? Някой да ми дава някакви права, аз искам нещо, никой не ми отговаря. Аз питам нещо, никой не ми отговаря. Аз имам едно предложение, разбира се, всичко е с чувство за хумор, в него има истина. Предлагам ЦИК да раздава на тези, които са гласували специални картончета. От едната страна жълто, от другото червено. С тези картончета хората ще имат право да протестират навсякъде и по всякакви поводи. Ще попитате, защо картончета с от една страна жълти, а от другата червени? Много просто. Това е сигнална система, позната на повечето българи, които гледат футбол. Когато показват жълт картон на управляващите, хората искат да кажат, внимавайте, настъпихте линията. Не те червени линии, непрекъснато се определят. Въобще линията. Не е нужно да говорим за червена линия, да я наречем просто линия на допустимия компромис. А когато 10 000 души излязат на улиците и вдигнат червени картони, не е нужно управляващите да се оправдават кой взел и на кого дал. Просто трябва да си вземат партакещите и тихо да напуснат работните си места. Като преди това се извинят за допуснатите грешки. Ако не искат, като във вазовата грамада, да затрупат имената им с камъни. Разбира се, ЦИК има други проблеми, ЦИК не знае къде да държи машините или знае, пък не му казват и така нататък, но ние трябва да мислим, че на хората трябва да се показват реални възможности за работа върху политическата обстановка. Защото повечето хора, сега тук са все, вие всички сте хора, ние всички сме хора, които са запознати с тези неща, но има много хора, които чакат да минат изборите и след това с надежда гледат телевизията, чуват ги как се карат, как спорят и накрая нищо и какво да правим. Всъщност ние трябва непрекъснато да им обясняваме. Моят призив е към тези и към тези наши млади хора, които влязаха в листите, трябва да обясняваме на нашите приятели, познати, роднини, фенове, че истинската работа в нашето общество трябва да започне с желанието на хората да задават въпроси. Мили хора, вие не само имате право, вие сте задължени да задавате въпроси и да искате да ви се отговаря. По цял ден слушаме нашите общественици в Софийска община, в парламента, Министерския съвет, как непрекъснато се оправдават. Щом изчезне някаква власт, другата власт веднага започне да пише бели книги за това, какво не са направили ние и какво ще направим ние. И така нататък. Но последните години, понеже през 6 месеца се сменя властта, няма време и за тези бели книги. Но всъщност, нещата, които ние искаме да обясним на хората, са именно в тази насока. Давайте да обясняваме на хората
и да им кажем, че без да се научат да задават въпроси, и то ясно и конкретно, за да предизвикват конкретни отговори и да държим нашите общественици, общинските дейци в кметствата, в общините, в градовете, в селата и в парламента, разбира се, да искаме да отговарят на въпроси. И то ясно и конкретно, не да ни заливат с текстове. Пишете на Топлофикация, която е страхотен монополист, и обяснявате, че вие сте платили 250 лева, които те не ви признават. Те ви отговарят веднага с писмо, защото знаят, че трябва да отговорят, което е от 3 страници, в което са цитирани всички точки от техния правилник. Вие питате, извинявайте, аз ви питам, защо не признавате тези 250 лева, които аз съм платил февруари месец? Те отново ви отговарят с писмо, в което има всички точки от правилника и накрая пишат: надяваме се, че това писмо ще ви удовлетвори. И аз, разбира се, съм разговарял, и много други хора са разговаряли, сигурно ядосани с адвокат. Той каза: за колко става дума? За 250, молете се, ще съдиш. Остави ги. Плати си ги и край. Добре, ама нещо трябва да се... не може нищо да се направи. Това е правосъдната система, няма смисъл. Веднъж видях, може би и вие сте го видяли по телевизия, един човек, който го разхождаха като мечка между телевизиите, журналистите му задаваха въпроси, той се беше преборил, беше победил Топлофикация в някакъв казус. Той носеше една голяма чанта с документи, непрекъснато ги вадеше и слагаше. Аз отначало, като чух, че ще има такъв човек, се загледах. След това, като видях как изглежда човека, си казах: наистина по-хубаво да си платиш и да 3 години до какво води цялата работа. И така е не само с Топлофикация, така е с много други случаи, които действително понякога дребни, невидими като че ли, а те всъщност дават тон, лош тон в нашето общество. И оттам се стига естествено до сериозните случаи с магистрала, с Хемус, с тази магистрала, с оная магистрала, с тези самолети, с онея самолети. Аз, например, така не мога, няколко пъти съм разговарял с Обществения съвет, не мога да разбера защо 42 години ние не можем да построим детска болница. Никой не може да ми каже: виж, което такава е хронологията, значи той е виновен, но не е виновен, това направи. Не, просто такова е положението, ще я построим. Кога? Кажете ми една дата. Кажете ми кога, пак вече казаха, има 100 милиона определени, има място, почнаха да изкореняват дърветата. Кога ще има първа копка? Министърът на здравеопазването трябва да знае. Ами не знам, защото не зависи от мен. Добре, от кого зависи това нещо? Единствената, уникалната детска болница. От кого зависи? Кажете кога ще има първа копка. Питат депутатите, отговарят им с съдебни решения, с обжалвания, с не знам си какво. Усещането е в мен, е сигурно и в много от вас, че депутатите не отговарят за управлението на държавата, министрите не отговарят за управлението на държавата и тогава вече ние казваме: има един човек, който той движи нещата. Тогава почваме да създаваме такива теории на конспирацията, които може би са в крайна сметка и верни. Един Господ знае. Сега, и накрая искам да ви кажа няколко думи, които според ми са много важни, защото това е една атмосфера, в която се развива нашето депутатство. Лоша атмосфера. Но защо смятам, че е така? Сигурно си спомняте двата основни лозунга, които ръководят нашата политика. Първият е: Съединението прави силата. Би трябвало всеки депутат да го знае, защото то е написано в Народното събрание. Вторият лозунг, който не е официално записан, но сигурно всички се кълнат в него, е думите на апостола: ако спечеля, печеля цял народ, ако загубя, губя само себе си. Казал го е тихо и сигурно не така помпозно като някой оратор от парламента, но явно е подейството силно на слушателите, защото е дошло до нас от техните уста. Ето това са двата основни лозунги, които би трябвало ясно и категорично да направляват нашата политика и нашите политици. Но очевидно те твърде много се обръщат назад, за да видят какво става зад тях, докато карат колата на българската политика, защото и двата лозунга в техните действия са обърнати обратно. И вместо Съединението прави силата, при тях излиза всеки сам да се спасява. И вместо ако спечеля, печеля за цял народ, ако загубя, губя само себе си, излиза ако печеля, печеля само аз, ако губя, губи цял народ. Аз не смятам, че те го правят нарочно. Струва ми се, че загледани твърде много в прахоляка, който остава след тяхното движение по недовършените български магистрали, те са объркали погледа напред с този в огледалото за обратно виждане. И сега е моментът да се поправят и да погледнат напред, казвам аз пожелателно. Просто да седнат сутринта пред огледалото, преди да отидат в Народното събрание и да си повторят тези две фрази. Ясно и категорично.
и ще разберат, че ако искат все още да бъдат на кормилото на българската политика, става дума за всички политици, трябва да погледнат напред. И навътре в душата си, дано не са изгубили тези възможности и в това непрекъснато озъртане наляво и надясно, вместо да карат по правият път, да се чудят по кой път да тръгнат. Дано. Тоест, това, което искаме да кажем е, мили хора, научете се, разговаряйте, обсъждайте, научете се да задавате въпроси. И знайте, че ваше право, основно, и задължение да задавате въпроси на тези, които искат да управляват държавата. Тогава, може би, както каза академик Границки, може би ще тръгнем по този път, който Господ ни начертава. Да. Скъпи приятели, чухте романтичния подход на нашия автор, но тук в залата е Лазар Мурджев, който с писанието си сигурност ви дава реалистичния подход. Той е доста по-песимистичен. Искаш ли да кажеш думи, Лазаре? Би било добре, защото трябва да има контрапункт. На романтика Халачев, реалиста Мурджев. Заповядай. Думи и размишления. Благодаря, малко изненадващо, но така е ли? с удоволствие бих влязал в този студентски така ракурс на нашия любим професор. Първото, което така бих артикулирал е там с червения картон. То си се получава малко като бюлетина в днешно време, особено след като зад вас, нали, пише там левицата и може би трябва да помислим как точно ще се случат нещата, но аз, тръгвайки от така призива на професор Халачев да задаваме въпроси, нали, естествено имам един лесен такъв вариант. Казвам, тук има един президент, един академик, един професор, какво правим, бе, хора? Нали? И да чакаме отговор. Обаче това, понеже го правим 30 години, нали, трябва вече да тръгнем в някаква посока, която ние се опитахме да я наричаме единение, ценности, така някакви национални устои. Тук наскоро пуснах нещо за защо тези служебни или кабинети или сглобки не формулират на база на някакъв наш натиск един алманак, каталог за национални ценности. Нали, около нещо, което да е като някакви устои и стожери, да кажем, тук не може повече, нито не наляво, не надясно. Има някаква житейска нормалност, в която вече не можем да потеглим на никъде. И вие как мислите, уникално като послание към всички нас, българите. Проблемът е, че при липса на ценности, при липса на възпитание, при липса на нагласи да четем, нали, ние не можем да стигнем до това, за да схванем тези велики послания, защото нашите така млади съграждани, сънародници и нашите деца живеят в една много конкретна среда, която е точно тази, към която подстрекават тези въпроси. И завършвам с една наша стара инициатива. Ние казахме, до кога ще си нали, как да вървим към това единение. Нали, професора каза, като отиват сутрин на работа, там в събранието или в парламента, или в Министерски съвет, нали, излязохме преди време с идеята, нали, за диктатура на съвестта. Да сложим един монумент там на местото на мавзолея. Тогава предложихме Поибренския кръст, който, нали, свещеник Неделю Иванов
е водил в ръковатата чета, пък главата на Бенковски са я докарали тук, за да я докладват заедно с този кръст вътре, като един символ на едно помирение, на една взаимност, на една вяра, което евентуално би отговорило на всичките въпроси на професор Халачев. Благодаря. Само да кажа, че такъв алманах може сигурно управляващите да направят, ако Бойко Борисов стане главен редактор на алманаха, сигурно нещо ще стане. Но той ще му намери финансиране. Но искам да кажа, че ние не можем винаги да търсим едно и също мнение. Аз призовавам да задаваме въпросите, отговорите може да не бъдат. Взимам пример от това, че когато са писали гениалната книга за Илф и Петров, са обикаляли из цялата държава и там и Съветски съюз тогава и са намерили на вратата на одеската психиатрия следният надпис: мнението на пациентите може да се различава от мнението на санитарите, казвате. Така че едно мнение трудно ще намерим в нашата общественост, но все пак може да задаваме въпроси, както ти правилно подсказа според мен. Професор Халачев, ако позволите, комплименти за това, което сте издали. Аз се казвам Евгений. Вие какво мислите за това, което академик Границки зададе или не зададе като въпрос? Защо нямаме този условен рефлекс 35 години да оцеляваме, да питаме, да се дърляме с властимащите или да създадем власт, която да отговори на този въпрос? Знаете ли, това е, много хубав въпрос, академичен. Аз ще отговоря по този начин. Природата със своята велика сила и разум е създала конкретни срокове за всяко едно действие. Един човек се създава и ражда за 9 месеца. Не може да бъде за 12, не може да бъде за 5. Едно дърво за 3 години започва да дава плод. Едно растение за 1 година дава плод, прицъфтява, ражда цветове и каквото и така нататък. За съжаление, обществото не е създадено от природата. Обществото е създадено от хората. И ние трябва дълго и мъчително да напипваме всичките отговори, на които бихме искали да получим, всичките въпроси, на които бихме искали да получим отговор. Защо нашето общество, българското, за 30 години не е създало условен рефлекс, за да реагира на това, което е лошо и да възприема това, което е хубаво, аз не мога да ви кажа. В тази книга, която съм написал "Шапката на Ниночка", имам една дълга статия, която се нарича "Културния профил на българина". Там се опитвам да отговоря на много въпроси, които касаят културния профил на българина. Защото въпреки, че Европейския съюз упорито се опитва да ни размести и да ни направи еднакви всичките, това очевидно не може да стане. Не могат сицилианците да живеят като финландците или англичаните да разсъждават като сърбите, и българите и така нататък. Народите имат обособена психология, начин на мислене, начин на действие. Едните са по-бързи, другите са по-бавни. Както се казва, историята на един народ зависи много от неговата география. Аз си спомням 90-те години, тук вървеше една мантра из цяла, и всички я повтаряха, че България е Швейцария на Балканите. Да, ама не както казваше един наш журналист. Защото Швейцария е държава разположена между Италия, Франция и Германия, а пък България е разположена между Сърбия, Румъния и Турция. Няма как да бъдем еднакви. И може би в това различие до някъде се крие отговорът на този въпрос. Но аз не мисля, че ако ние отговорим на въпроса защо, веднага ще получим и правилният отговор какво да правим. Правилният отговор, според мен, в едно общество е да се спазват законите. Ако се спазват законите, които още на времето Моисей измислил, или Соломон преди него, 10-те Божи заповеди, няма да има нужда от никакви закони други. Те са толкова прости, не е нужно да обясняваш на един човек, че да се краде е лошо, да се убива е лошо, да се лъже е лошо, а когато си на обществен пост е още по-лошо. За съжаление, 90-те години, тук ще го кажа с малко така, с отношение към интелектуалците, към интелектуалния елит, 90-те години ние всички избягахме от политиката, защото смятахме, че това е нещо мръсно. Спомняте си, може би, как
събра целият парламент и гласува Йордан Радичков и Валери Петров, вече на им памет, да напуснат тихо и мирно парламента, защото няма да е добре и за парламента, и за тях. И те си отидаха. И може би 10-15 години почти никой високоинтелигентен, интелектуалец не искаше да влезе в политиката. Естествено, както знаем, физиката е такава, че природата не търпи празно място. Щом няма умни хора, идват други хора. Последните 10 години виждам, че много мои колеги, приятели отляво и отдясно се опитват да навлезат в политиката, но там има вече една бетонирана основа, в която много трудно се засаждат нови цветя. Това е моя опит. Аз не казвам, че отговарям на вашия въпрос. Това е моя опит да разсъждавам на тази тема. Но вашия въпрос е много полезен с това, че ние трябва да накараме хората да си задават такъв въпрос. И нека да се опитват да намерят отговор. Всеки за себе си. Като знаят, че ако могат да намерят отговор, ще стане по-добре. Наистина. Благодаря. Ами, ако няма въпроси, аз се надявам, че това е интересно и можем да заповядайте, господин президент. Тъй като до сега съм бил почти на всички подобни представяния и не съм пропускал да взема отношение. Не да правя нещо по-цялостно като анализ. Първо смятам, че книгата е интересна и излиза на време. Вие едва ли сте мислили да съвпадне с предизборна кампания, обаче пък ако стигне до повече хора, дано те да се опитат да отговорят на въпроса какво мислят. Между другото, поздравления за клуба на АБВ. И друг път съм казвал, съвсем нормално, естествено е тук да се случват такива неща. За съжаление, повечето от колегите са по изборната кампания. Но между другото, аз си спомням 2014 година, когато създадахме партията АБВ, в нея членуваха 7 ректора. Плюс професори, доценти, скромни доценти, като Моя Милост и така нататък. Тоест имаше силен интелектуален заряд. Нещата се случваха, имаше дискусии. Аз си спомням, вече връщам лентата много назад, 90-те години, за които стана дума, в другата партия, в голямата партия на левицата, ние правихме събрания, така наречените пленуми, но тематични, примерно образование, други, които продължаваха един такъв пленум, аз съм водил, 22 часа. Сега, дали се случва такова нещо оттатък? И при нас, разбира се. Ние не бива да бъдем критични и без да си позволяваме самокритиката. Отучихме се да мислим, да дебатираме и аз мисля, че сега в тази кампания този въпрос има своя резон, не само за да ни задават въпросите, но и да дават своите отговори. Аз съм бил пак в тия прословути 90 години на срещи с избирателите, в които ни разгонваха фамилията. Извинявайте за жаргона. Такива критични изказвания. Имаше хора подготвени, може би, като едно наследство от предишния период, които имаха своята позиция. Може да не си съгласен с тази позиция, но те я формулираха и отстояваха. Сега това нещо се загуби. Аз от утре, дет свика, пак ще тръгна по кампания, но ми става тъжно, когато вляза в една не многолюдна аудитория, но не това е проблема. Проблема е, че всъщност разговор, дискусия не се получава. Ние сме се събрали, за да си наковем
пироните, както се казва, и да мобилизираме, да се организираме в рамките на една друга технология на политиката. Аз за тази технология прословута съм говорил и в името на това си отказах от оперативната политика. Защото по друг начин сега се прави политиката. Казвам го, тук има, всъщност, основната част от въпросите са много остро политически. Кой както иска да ги разбира, но дано да стигнат наистина до повече хора, защото иначе другото няма смисъл. И някоя друга книга, може би професор Халачев да напишете за смисъла на политиката, на общественото. И вече ние с академик Границки ще организираме дискусията. И ще издадем и дискусия. Да, но поздравления, благодарности и все така да ни радвате с нови издания, които наистина да впечатляват, да увличат и младите, наистина. Не знам, трябва да мислим как ни приобщаваме младите в подобни разговори. Може, дето се казва, да не е в аудитория. Може да е очи в очи, може по друг начин, но да не се оставяме на течението. Както някой от нас сигурно сме го направили в времето, в което трябваше да вземем смели решения. Още веднъж благодаря и успех! Както се казва в началото на великата книга на Толстой Ана Каренина, в къщата на Облонски всичко се обърка. В България е къщата на Облонски, в която всичко е объркано. И сега вървим напред. Значи нова книга, приятелю скъпи. Чаша вино има преди. Чаша вино отвън ни чака и легендарни автографи. Уважаеми приятели, уважаеми господин президент, скъпи Любо, да закрием тази вълнуваща вечер. Отвън чаша вино, автографи легендарни от автора. Да ви кажа още две думи за още едно качество на този скромен, но много талантлив човек. Той владее много добре и изискано български език. Прочетете и тази книга, върнете се към Шапката на Ниночка, които са, така да се каже, месеистично-публицистични книги. Вижте Спомен за лисицата и ще видите колко добър, богат, пластичен е езика на Халачев. А богатия език означава, той е функция на богата мисъл. А богатата мисъл значи възвишена контратеза на плебейщините на днешната политическа действителност. Да живее отечеството, да живее Любо Халачев!